Нямах търпение да ви покажа какви камъчета ми дойдоха днес. Това са едни от най-използваните в моя асортимент, като изключим черния турмалин, защото от него имам доста и не съм зареждала този път. Ако не знаете как изглежда светлият цитрин, ето това е. Това са 4 мм фасетирани топчета. Цитрина е камък на финансовото благополучие и просперитета и го препоръчвам на хора, които искат да имат малко повече финансова свобода в живота си. Аз лично предпочитам за работа африканския тюркоаз пред обикновения заради красиво синьо-зеленикавия му нюанс, иначе това е камък на здравето и на късмета. Този морско син камък се нарича аквамарин. Това е камък, който носи емоционален баланс в нашия организъм и го препоръчвам на хора, които пътуват доста често, независимо с какво превозно средство. Ако трябва да донесем повече любов и семейна хармония в отношенията ви, това са двата подходящи камъка. Първият е розовия кварц, а вторият е розовият опал. Така и така ви споменах черния турмалин в началото на клипчето, сега и да ви го покажа. Това е най-силният защитен камък на Земята и се използва от хора, които работят в силно токсична среда. Предпазва от навлизане на негативна енергия в нашето тяло и по този начин ние се чувстваме доста по-спокойни. А за тези от вас, които не ме познават, аз се казвам Руми и изработвам бижута от естествени камъни вече повече от 2 години. Като цялото мое творчество може да разгледате на моята Facebook страница. Ако имате някакви въпроси или запитвания, може спокойно да ги оставите като коментар. Ще отговоря на всеки един от вас по-отделно. Просто имайте малко търпение. А сега ви изпращам цялата си положителна енергия и много целувки!